Направихме на една лодка D20. Сложихме вътре вградени батерии, първото нещо. 2 броя вградени батерии по 9600 ампер-часа. Само че тук, ето имам моста. Така. Такива батерии сложихме. С реален капацитет. Реално лодката има сега почти 20 000 ампер-часа капацитет на батериите, които се намират ето тук долу ниско. Така, точно над моторите са поставени, за да има противотежест. Тъй като лодката, която отвори кошовете и има вятър и вълни, малко или много тия вятъра влияе на лодката. И за да не влияе вятъра на лодката, слагаме тежестта долу ниско. Или поне да влияе максимално малко. Друго, което сме направили, сложили сме букси за зареждане на двете батерии отвънка. Тази лодка в момента ще издържи около 4-5 дена интензивен риболов без да се зарежда въобще. Благодарение на батериите, които сме сложили в нея. Ето това са вече и буксите, как изглежда отвътре окабеляването. Ето и батериите са максимално отзад сложени. И само завъртате капака, не се налага да вадите батерии, да пипате, само зареждате отвънка и това е всичко. Съответно слагаме и антена, имаме и антена за дигане на обхвата на лодката, имаме 20 см, даже имаме 40 см, но на този модел дигане на обхват не се налага, тъй като има реален обхват 500 метра. Но можем да го докараме и до километър, ако се наложи.